които отговарят за усвояването на хранителните вещества. Обаче, когато тези власинки са затлачени от храната, която ядем, от трайните мазнини, които седят в нашия организъм, ние нямаме толкова голяма възможност тези власинки да усвоят вещества. И всъщност с тези фибри те улавят мазнините и ги придвижват надолу по червата. И ако вие сте хора, които се грижите за вашето здраве и ядете, храните се с подходящите продукти, начини, вие можете чрез тях да увеличите шанса си за вашия организъм да усвои тези хранителни вещества, защото това наистина е една първа стъпка към по-здравословен начин на живот. И следващия продукт, който ще представя, е този слънцезащитен крем, който той просто няма аналог на българския пазар. Той е с 50 фактор и с PA4+, което какво означава? Има много голяма защитава порите от слънцето и спира стареенето на кожата от слънцето, което е изключително важно. Той хидратира, не омазнява кожата, той не е на базата на масла или на химическа слънцезащита, така че е много подходяща грижа за кожата. Както казах, няма аналог на този пазар. Има много силна антиоксидантна защита от зеления чай, също съдържа и розмарин. И аз защо го ползвам? Миналото лято така си направих експеримент, дали ще хвана тен изобщо. Можете да видите колко съм бяла. Хванах тен, не изгорях, не знам как са го направили тези Нобелови лауреати в Nutrilite, но съм много горда от този слънцезащитен крем, че имам възможност да го ползвам. За цената няма да говоря, няма да коментираме, тя е всъщност се оказва, че е по-ниска от тези конкурентни продукти на пазара. И както казвам, той не е конкурентен, той просто няма аналог, защото е професионална грижа за кожата. И го ползвам заедно с ето този сиси крем. За мъжете, които не знаят какво е сиси крем, това е отцветен крем, който дава такъв блясък на кожата, дава и нещо като по-леко от фондотен. Той изравнява тена. Аз го ползвам, защото дава едно, запълва порите без да влиза в тях и без да ги затлачва, което е изключително важно, когато ние ползваме някакъв вид крем изобщо. И аз го харесвам, защото пак съдържа съставки от фермите на Nutrilite, както и ето този слънцезащитен крем. Ползвам го лятото, когато трябва да изглеждам по-прилично така. Влизам в морето с него. Изобщо много подходящ продукт за лятото. И сега ще ви направя един опит с фибрите на прах. Тук съм си донесла едно слънчогледово олио, което ще излея в тази чаша вода. Това слънчогледово олио символизира мазнините, които имаме в нашия организъм. Ще излея малко и ще го посипя с фибрите, да видим какво ще стане. И можем да видим процеса на абсорбиране на мазнините и придвижването им надолу по нашия храносмилателен тракт, където вижте как падна. Това се очаква да се случи в нашия организъм и се случи в нашия организъм. Това е много подходящ начин вие в рамките на една опаковка за един месец по много здравословен начин да очистите вашия организъм. Както казах, това е една първа стъпка, ако вие полагате грижи за вашето здраве и искате да сте сигурни, че грижите, които полагате, няма да отидат на вятъра, а наистина тялото ви ще усвои всички вещества, които вие приемате, това е подходящ начин. Много ви благодаря. Елате отблизо да го видите, защото